Някой знае ли какво означава вентролог? Да говори с стомаха. С газа си ли? Не, това е политиката там. Първите вентролози в България са госпожите в детската градина. Издане ела така ще ти скъсам ноката, гадна главичка, лайнец, Андроса, ще тони, ще жале, галена! Иска ли ста стрела тука, ей! Госпожо ръката и тихо! Толкова, като го правя това с вентрологът, толкова много хора ме гледат в устата дали си движи устните или не, че спокойно моите мога ги нарека срамни. И един приятел вика, абе човек, ти като го правиш това с вентрологията, ама че тя устата ти е отворена. Викаме, човек, от някъде трябва да за въздуха, бе. Така не е честно. Аз ако си затворя устата, единственото място, къде ще ви за въздуха,